назначавана Яна Кудрявцева. И мисля, че това не е резултат. Да, не е резултат на копиране просто. Аз мисля, че може би до голяма степен работата и работата на този клуб и на този треньор, тя е малко по-специфична. Просто се виждаше преливането на елемент от елемент без прекъсване, което е много важно в едно съчетание.